Миналата сряда в регионална библиотека Любен Каравелов се проведе първата от трите срещи, посветени на астрологията. Следва утре второто издание, дано да напълни отново салона, както беше и преди. Добър ден на Ирена Линкова. Добър ден, надяваме се публиката отново да дойде, дори да дойдат още хора. Да кажем госта кой е? Гост е Александър Андреев, млад сертифициран астролог, който е завършил Академията по средновековна предсказателна астрология в Лондон, изследовател, много надълбоко навлязъл в теорията. И неговата втора тема е на какво ни учи древната астрология. За разлика от първата, която беше преди всичко история на астрологията и доста научно така представена, във втората тема ще има и повече засилен практически елемент, така че се надявам и повече въпроси да възникнат от публиката и да им се отговори и да бъде много интересно. Да, аз тук искам да вметна, че наистина докосването до тия науки, до астрология, до науките, които граничат с паранауката, както сега би се изразил един човек, който примерно е астроном, винаги е интересно, защото има много, много голям интерес на хората към древното познание, към древните науки. Както каза и на първата среща самия Александър Андреев, на времето не са били разделени астрология и астрономия. И той каза нещо много любопитно, че по-скоро астрономите са били като чираци при астролозите и тяхната работа е била да правят тези много тежки изчисления на позицията на планетите, върху които вече е работил по-творчески самия астролог, прилагайки знанията си и предсказвайки какво очаква определена държава или как ще се развие определено събитие. Да кажем и часа. Отново 17:30 в регионална библиотека Любен Каравелов в фоайето на втория етаж. Заповядайте, очакваме ви. Благодаря ти.